Здравейте всички, които гледат този клип. Той е така леко информативен. Искам да кажа, той си искам да споделя. Днеска е, нека видя, 24 юли. Утре заминавам за село, 25 и ще се прибера на... Значи мисля да се прибера на 28, но не знам дали ще се прибера. Колебая се между 28, минахме на август, между 28 и 31, защото не знам как ще стане работата там, но трябва да помагам за един строеж. Така че да знаете, че няма да имам активност. Надявам се да не ви липсва много и благодаря за гледането.